Тест. Окей. Така, сега. Тест. Окей. Значи момент. Добро утро, Плекси, Величко, Аташа, Пламен, Димси, Христо, Емил, Кристиян, Карамфил, Нели, Емпор, Пенчо Мирслав, Бобит, Станислав, Божитар, Ашката и така нататък. Значи, почваме, само за момент, сега. Това нещо го минимизирам, това също. Вадим браузъра на другия екран. Изкарал съм чата, Дискорда съм трябва. Къде е Дискорда? Готово. И сме готови. Почваме. Значи. Започваме с Виталик Бютерин. И той влиза в каст, как беше такова. Нали, групата актьори, които, нали, групата не са само, не е нужда само актьори, ами не, май са актьори, каст, как е на български? Мисля, че е актьори, група актьори, които участват някъде в някой филм. Напишете, ако има една дума, която да го преведе. Та, Stoner Cats, което ще бъде анимация. Само секунда проверя, звука би трябва да е окей. Така. Абе, чува се микрофона, дали не е лек? Не е такова. Не е твърде слаб. Така. Та Мила Кунис, нинто е това предаване, Stone Cats, което е анимирано NFT предаване. И сега няма въпроса, какво начава това анимирано NFT предаване. Ние го покрихме в криптолавче групата, бяхме шернали клипа, в който това, как се казваше, Ashton Kutcher пита: "Hey babe, какво е крипто?" После, нали, какво е NFT, какво е блокчейн и така нататък. И след това изведнъж се появява Виталик и отговаря, нали, на въпроса. Да. И в... Само секунда, всъщност да отворя групата. И след малко ще се върнем към тия неща, само искам да отворя групата, защото имаш един човек, който много правилно предположи какво реално се е случва. Само за момент да стигна до моя профил или до моя последния пост. Ето, значи, този Ваката Кючуков си писахме и той написа: "Защо ще стува това видео? NFT-та ли правят заедно или какво?" И наистина NFT-та правят заедно. И аз, как много интересна гледна точка, не им трябва Виталек, за да направят NFT-та. Има 1001 други дева, които могат да помогнат. Има 100 платформи за NFT-та вече и така нататък. Но наистина, защо са го поканили реално зад камера, какво ли са дискутирали? Да. И реално това, което правят, е анимация. Ето долу имаме малко превю на анимацията. След малко ще го пуснем. След малко ще го пуснем, това превю на анимацията. Секунда, анимутна и компютъра, така. Да, нека да прочетем статията обаче. Значи, сега, вече в Stoner Cats, в тази анимация, която показах преди малко, анимирането series, което означава, че ще бъде сериалче, и се, нали, отново продуцира, създава се от актрисата Мила Кунис, която е жената на Ashton Kutcher, казва, че вече има A-лист, което означава така доста добър лист, високо заплатени големи звезди от Холивуд, от рода на Джейн Фонда, която сега ще му убите, обаче не мога да сетя кой беше Джейн Фонда, супер известно името, ама. Аха, добре. Та Джейн Фонда, Крис Рок, ей този човек, комика, той е голям стендъп комедиан и не участва в чак толкова много филми, и Ashton Kutcher, нали, той не е сърнето ми ясен. Коментирахме го вече, че участва в Два мъже и половина за лид ролята след Чарли Шин. Така. И през първите 5 минути. Не, за да гледаш първите 5 минути на епизода, потребителите трябва да закупят non-fungible token NFT, което е
дигитален артворк, нали, с други думи, не е задължително всъщност да бъде такова картинка, но може да бъде картинка или видео на случайно избран герой от предаването и ти дава стикер, с който да отключиш всички Stone Cuts епизоди, които те са направили. NFT-то ще се продава за 0,35 етериума. И това като го прочетах, спомнях, ето, то ми излезе тук, защото има такова. Етериума е в момента $2000. 0,35 етериума са, груби сметки, $600, $700, даже не $700, към $800 вече отива. Това са, бавайте, какво? За един сериал. А ето тук са го спрятали около $750 за цената, когато са писали статията. Така. Според. И, смисъл, и това нещо като прочетах, бях, нали, скептичен съм. Нали, кой ще плати $750 за сериал? Смисъл, нали, да си купиш нещо в HBO или не знам си какво, където примерно се още го няма филма. В HBO, как се казва това? Не HBO Go, ми какво беше това, дето реално може да си купуваш филми. Дето Mulan така го продавах. А то беше Disney+. Да ми стъм беше, че там филмите струват по 20-30 евро, не струват по $700. Та, според Morgan Beller, който е главен партньор на венчър компанията NFX, така, един от екипа от хората зад Stoner Cats, това решение да използват NFT-та, за да съберат пари, с които да могат да направят, нали, тая продукция, това са го направили, защото са имали съмнения дали няма цензура да има върху предаването, защото неговото съдържание ще бъде много ориентирано около наркотици, защото, нали, Stoner Cats, такива, които се напушват. Така. И съответно те искат, имат желанието да могат такова, да правят предаването такова, каквото те искат, а не каквато цензура им наложат The Networks. The Networks има съпред, нали, Netflix, HBO и така нататък. И в принцип, наистина има много идеи за филми, за сериали, за какво ли не, където ти имаш много ясна идея, обаче поради една или друга причина никоя мрежа не е готова да ти купи съдържанието. А без да ти го купи, ти нямаш съответно, нали, и публика, и съответно нямаш такова, нямаш и пари да продължиш да правиш следващи епизоди и така нататък. И в случая това, което те правят, е, за да бъде нецензурано, за да бъде, как да кажа, с максимална свобода върху това те как искат да им изглежда предаването, точно каквото иска да бъде, такова да бъде. Stoner Cats е първият такъв креативен проект, който ще бъде крипто крауд, който не е, защото не е първият проект, който да бъде крипто краудфандед, но реално, как да кажа, това за мен беше общо едва ли не новина, защото първият, реално ето този филм, Ethereum, The Infinite Garden, безкрайната, как се казва, такова, Garden, как беше, градина. Така. Значи, първо, от тая статия, научавам, че ти има и филм. Ethereum The Infinite Garden, не да гугъл, между другото, в IMDb или нещо такова, има ли го добавено? Добре, Ethereum The Film. The Infinite Garden, документарен филм. Точно това и статията пише, че Виталик ще участва. На 15 юли, сега сме 27 юли, значи преди 12-те. How Optimism са събрали 2 милиона за 2 дена за криптокюренси документален филм Ethereum The Infinite Garden. Значи са събрали парите за 2 дена. Представяте ли си? За 2 дена. Така. Да. Връщаме се към статията. Значи, това е първият крипто краудфандед проект. А краудфандед проект означава такъв, който е, как се казва,
парите се събират от community, от хора, които, нали, искат да подкрепят проекта. Също така, нали, работи Kickstarter и така нататък, crowdfunded, неща, които може да бъдат. Аз между другото съвсем скоро платих за една игра, така бордова игра с карти, и в момента получавам имейли с апдейти, нали, какво се случва с нея, а пък се очаква по принцип до края на годината да ме изпратят. Та в случая тези хора събрали с парите, за да направят този документален филм, който е на тема Ethereum, как е създаден, как работи и така нататък. Та, това не е, нали, съответно този сериал, който е тук, след малко ще пуснем клипчето, не е първият такъв крипто краудфандед проект. Та Бютерин, който също е, как се казва, ще участва в Ethereum документалния филм, ще влезе като участник, като актьор в Stoner Cats, Напушени котки се превежда това, като гласа на Катсингтън, нещо такова. Това ще е името на определена котка, предполагам, която е Taxi Dermite Monocle Sporting Cat. Какво ти да означава това? Монокъл е такова, да имаш очила, ама само една, с една лупа. Така. Която е една от петте котки, която живее с Мисис Стоунър, госпожица напушена. Госпожа Май или госпожица. Та... Госпожа Май. Та. Значи самата жена, Мисис Стоунър, е Боно от Алцхаймер. Има магическа трева, нещо такова. И въпросът е, че тази магическа трева някак си дава възможността на нейните котки да говорят. Та, през Stoner Cats това предаване, въпреки че това предаване Stoner Cats, скрипта, с другим точно какво ще се говори и така нататък, е било написано преди Бютерин да бъде избран да участва като една от котките. Белер, само секунда обаче, кой е Белер? Малко по-рано има ли го споменат? Те бяха тест. Морган Белер, General Partner Venture Firm, така, значи един от инвеститорите, така, казва, че се е наложил да попроменят малко ролята на Катсингтън, за да може малко по-добре да мачва Виталик Бютерин, неговата личност. Той не харесва да псува, нали, такова, Виталик, и неговият герой каза на няколко пъти думата майната ти или нещо такова. И заради това, нали, той е попитал, ако може да се промени, нали, това нещо, за да може по-добре да пасва на Виталик. Та Белър, който е напуснал Фейсбук септември 2020 година, след като е ко-креейтнал Libra проекта. Това е който е Белър. Така, та целият каст, включително и Бютерин, ще ми се плаща в Етер. Само забележете, няма да бъде в долари, няма да бъде в евро, няма да бъде нас какво. В Етер ще ми се плаща. И в понеделник се каза, че 100% от парите, които се платят на Бютерин, на Виталик Бютерин, ще бъдат дадени за Сенс фондацията, която е нон-профит рич организация, която се фокусира върху това да намира такова, как се казва, cure. Лечение, да речем, за болести, обвързани с устаряване. Така. Трябваше да научим Джейн Фонда, като отново Джейн Фонда е ето тая, най-вероятно най-възрастта госпожа от това, която ще участва в преданието, и според мен най-вероятно ще участва като балата. Трябва да я научат как да си направи MetaMask портфейл. Знам, че някои други известни личности са създали NFT проекти и имат някой там основен човек, нали, той е да минажира там крипто нещата, който реално продава криптовалутите, за да плати на всички други в долари. Но това ще да бъде доста по-лесно за всички. Нали? Смисъл, събираме етерите, давате им ги на мене, аз ги продавам през борсата, пращам ви банков трансфер с доларите и така нататък. Но
се чувствахме доста по погрешен начин да направим, нали, такова нещо, при положение, че, нали, е краудфандед от крипто хора и така нататък, и така нататък. Технологията, все пак, мисъл Етериума, е това, което ни даде възможност да, нали, да създадат този проект, да, Stoner Cats, да мога да го краудфандът и така нататък, между ръщата на Netflix, на HBO, не знам с кого да ми го купи. Така че просто, нали, се чувствахме грешно, погрешно да направим такова нещо, нали, просто продадат етерите. Затова изпращат етерите до самите звезди и след което те, ако искат, вече ги продават. Всеки един от хората, които участват в това анимационно предаване, ще им се плаща равно количество пари във вид на етери. В зависимост от това колко пари се съберат за NFT-тата, за да може да се приключи, нали, сезона, The Stoner Cats екипа ще има нужда да събере поне 50% от къмто желаните от тях 10 милиона NFT funding goal. Значи, това ако правилно го разбирам, те искат да съберат, а не 10 милиона, 10 хиляди, 10 хиляди NFT продажби. А всяка продажба струваше 0,35 етера. Нали така? Значи сега вадим калкулатора, 10 хиляди, не, аз ще стих някакво глава калкулатора, 10 хиляди по 750, нали така? Значи те общо взето искат 7 милиона и половина да съберат във вид на краудфандинг, нещо такова е. А да, ето те са го споменали вече, боже мой, както иде. Та според Белър, дори проект, който е бива напълно фъндът, нали, те очакват да има 10 хиляди продажби, ще съберат около 7,5 милиона долара. И с такива пари, 7,5 милиона долара, ще могат да направят, да платят само половината от това, което по принцип тези актьори получават за работа на подобен проект, с подобен мащаб, с подобен брой епизоди и така нататък. Колко работа има върху него. Така че, нали, казват, everyone's really taking a bet on this. Други думи, всеки наистина поема риск и ще види, нали, какво ще стане. Така, да виждаме, нашата гледна точка е, че даваме възможност на да образуваме хората на тема криптовалути. И каза, че общо взето, че не е толкова лесно да се научиш за това как да използваш криптовалутите. И имаме нужда от някои хора и лица и гласове, които не крипто хора, с други думи, тия, които не са вече в криптото, разпознават. Нали, за това са селебрити, за това са известни личности, които хора, които нямат нищо общо с крипто, нали, тя ги познават. Така. И да започнат да ги слушат тях, те да им обясняват, нали, такива концепт, нали, как е концепт на български. Концепт, нищо, не знам. Дори този проект да се провали, нали, ще дадем всичко от себе си да успее предаването. И сега пускам го предаването, само за мен да намаля тук, че изведнъж се пусна с някакъв супер силен звук. Така, сега пускам го. Бабата смуква джойнта. Магическия джойнт. Заспакат котка. И така. Въпросът ми е следният. Какво е това? Знаете ли какво е това? Защото аз не мога да разбера. Ей, това какво е? Това е кутията и с джойнта или какво е това? Май да. Ей, това какво е? А, сега виждам, да. Тук са и готови приролнати джойнтове. И реално, тя като се качи тук краката, те литват горе. И такова, и влизат в огъня и, нали, са създават там дима. И така. Да, така. Значи, няколко неща за мен от това. Първо, научих, че има Ethereum документален филм. Освен това, знаем, че ще има Bitcoin документален филм. Сега създават такова, създават как се казва, нали, това сериалче, но нещо, което е интересно е, че
според мен, как да кажа, ако стане успешен този проект, ще видим дали ще бъде успешен, ще има доста други, според мен, от Холивуд, които имат идеи за някакви малки проекти, които просто не им трябва там 100 милиона, 300 милиона, 500 милиона бюджета, ами до 10 милиона, и да могат да го краудфъннат чрез крипто. Наистина, според мен, NFT-тата все още ни е бедна фантазията. Колко невероятни неща ще могат да създадат с NFT-та. И се сеща наистина не случайно, сеща се като покрих ония клип, дето Аштън Кътчър пита, хей, бейб, нали какво е NFT? И после Виталик обясня какво е NFT. И жената Тасмина Кунис, или както се каже, вика, че Мила Кунис, вика, че NFT-то било дигитално изкуство, не знам с какво. И Виталик вика, нали, че NFT може да репрезентира всичко. И акт за собственост, и не знам с какво, и така нататък. Та въпросът е, че според мен в близките няколко години все по-интересни начини за използване на NFT-та ще се появят. Забележете, защото тук каза, че след като изгледаш първите 5 минути, тогава ти трябва NFT-то. Нали? Имаш като демо и ако ти харесва, тогава плащаш за NFT-то, за да изгледаш останалото. И като паднат таксите върху Ethereum-а с Ethereum 2.0 и така нататък, просто ще бъде лудница. Нямам търпение. И това тук страницата на документалния филм. Ще ги фолно, за да мога да следя какво се случва. Я просто ме и това много набързо, един какво казва тук Виталик. Ethereum and things around Ethereum are obviously very powerful technologies, and there's just a lot of amazingly good work going into building them and constantly making them better. But the kinds of people that are around Ethereum or follow or are interested in Ethereum are just incredibly interesting. I mean, lots of very smart people, lots of very kind people, all working together to make the ecosystem better. To me, the most beautiful. И така, добре. Добре, няма го прежам. Каза, че общото камините, според него, е най-впечатляващо нещо в Ethereum проекта. И стигаме до. Тая статия беше линкната преди малко в Patreon канала в Discord. И веднага я добавих в това. Добавих я в съдържанието за днеска, защото просто имаше, как да кажа, невероятни възможности наистина ще предложат таковата. Невероятни възможности. Значи сега, какво става? Крипто просто революционира света, не знам. Mindblowing са тия всички неща. Значи имаме игра, видеоигра. И тя се казва Кой ми открадна брадата. Ето тук вътре имам кратко клипче на играта. Сега ще го пусна просто като добита бърста. Някаква такава игра, дето е 2D, движи се нагоре, надолу, наляво, надясно. И е, как да кажа, нищо особено, просто, нали, средно лесно за направен, такива платформери, има много фреймворци, с които да ги правиш. Говориш с NPC-та, интеракваш с тях, мини игрички може да се направи, не знам си какво и така нататък. Сега не казвам, че човека, нали, никаква работа не е свършил или нещо такова, но въпросът е, че, как да кажа, спра музиката, че ме разсейва. Но въпросът е, че, как да кажа, такава игричка не е толкова трудно да се направи, но се цъкат много. Цъкат се много. Само скоро ако Google на 2D платформер. 2D платформер Indie Game. И ето, виждате, веднага излиза. 2D платформер Indie Game, виждате. Пълно е. Е, тая е много известна, между другото. The Best Indie Platform Game. Не знам как се казва, но е, тая е много известна. Та пълно е. Просто е пълно е с такова. Такива, смисъл, има камерата, ето отстрани, камерата, ето отгоре и така нататък. 1000 едни 2D платформер се наричат. Така. И значи сега, идеята е следната, че вътре в тая игра, Кой ми открадна брадата, се казва, има 12 парчета хартия. И на всяка една 12 парчета от виртуална хартия има такова. Има по една дума. И знаете на къде сме тръгнали с това. 12 думи правят един ключ за биткоин портфел. Значи, всяка една дума е написана на такава виртуална хартия, заедно те създават seed phrase, 12 думи, на
Electrum Wallet. Като знаете, вътре в това, в един от клиповете в Bitcoin за начинаещи, един от портфейлите, които препоръчвам, ох, извинявам се, започни тук, се казва сега плейлистата, да, има такова, има един от портфейлите, които препоръчвам, е Electrum Wallet, тъй като е open source. И аз имам доверие на open source кода. Така. И в този портфейл има истински биткоин върху реалният блокчейн. И човекът, който събере тези 12 виртуални парчета хартии, ще успее да отключи тези биткоини. И създателя на играта казва, че бях конвертиран в биткоин, станал е част от сектата, около преди една година и обожавам биткоина. Той е написал Reddit история вчера. Та, всичко, което би допринесло до това хората да се образоват, не да инвестират, да се образоват на тема биткоин. Как работи, какво представлява и така нататък. За мен, нали, е голяма такова... Много пашенца на темата, този пръг. Значи от причетрите на поста, само 58 лайка. Бива ли такова нещо? Прунка този стрим в момента, само 97 лайка. Бива ли такова нещо? Дарете лайка, бе, хора. Да, играта, която аз сам разработих, инди игра, и в нея има скрит биткоин. И ето тук има линк до играта. Ето я. И тук има, нали, има скриншотове, не знам се какво и така нататък. Пуснаме вътре в това, в Steam. Не знам безплатна ли ще бъде или платена, не виждам цена. Plant Release Days, Date 2nd of August. Като гледам, май ще е безплатна. Така че, Дани, който позна първата гатанка, може би трябва да, да се добави тук в wishlist-та тая игра и като е пуснат, веднага да седим да играем, за да се опитаме да откраднем, да вземем биткоин. То не е откраждане, ами да го получим. Това е наградата. Та играта ще бъде пусната на 2 август и може да бъде закупена само с фиатни пари. А, платена игра ще бъде. Така. И казва, че ще пуска версия, която може да бъде закупена из биткоин. Така, веднага искам да го коментирам това нещо. Забележете. Играта ще струва пари. Трябва да платиш, за да можеш да играеш. Но веднъж като я купиш, ако я превъртиш, нали, защото това е превъртането, ще спечелиш биткоин. Това е невероятно. Значи, представете си игра, в която заявяваш, който превърти играта, стига до 12 думи, зад които стои портфейл с биткоин, струваш $1000, да речем, пример. И някой купува играта, не някой, много хора купуват играта, която примерно струва $10 и почва със създават, нали, кой ще превърти пари. И съответно, нали, примерно други хора, които все още, в смисъл, вече е взета наградата, но няма никакво значение, те продължават да купуват играта и да я цъкат, примерно защото ти ще пускаш още такива игри, където ще има такава награда. И примерно пускаш като част от играта, пускаш публичният адрес, за да може да се провери, нали, взета ли е наградата или биткоин все още стоят там. Естествено, ти няма как да докажеш, че ти не си взел биткоините, нали? Щом ти си създал портфела, значи и ти знаеш какви са ключовите думи, за да заправи биткия, за да вземеш биткоините, но като цяло смяташ, просто е брилянтна идеята, как да кажа, да стимулираш хората да ти купуват играта. Не само заради самата игра, ами както и наградата, която ще получиш, ако я превъртиш. И особено ако правиш интересни игрички, които са харесват хората и така нататък, ще можеш да имаш втора версия, трета версия, четвърта версия, пета версия, така нататък. И колкото повече се купуват игри, примерно да вдигаш и наградния фонд. Нали? В началото примерно биткоин за $1000, после биткоин за $2000, биткоин за $3000 и така нататък, колкото повече хората ти купуват игрите, и по-известни стават, така нататък. Невероятно е, просто супер. Невероятно е, невероятно, играе на казино. Дай. Да, не знам много такова. Крипто просто такива, как да кажа, такива възможности, да. Защото в принцип, как да направиш така, че първият човек превъртял играта ти, да му дадеш $1000? Много е сложно. И от вид на ощетоводяване, и от вид на доверие, и от вид на не знам си какво. Но в случая, който превърти играта, получава 12-те думи, сваля се един портфел, въвежда думите, взема биткоините, изкарва ги от този портфел на собствен портфел, готово. В смисъл, улеснява бе технологията, просто решава реален проблем от реалния живот. Невероятно. Та, освен биткоин, тази ретро RPG детективска игра, тя е в някакъв град, в който всички по закон трябва да имат брада. Заради това, нали, играта се казва, как се казваше, кой ми открадна брадата, who stole my beard. Така. И
Играча, заедно с неговото куче, домашен любимец, Лио, трябва да разрешат мистерии, използвайки фалшиви бради, защото, нали, на главния герой му е открадната брадата, някакви забавни предмети и questionable wit, не знам как го преведа това. Абе, със сарказъм, примерно да кажеш, да речем. Така, според прес-релиз, така. Ще трябва да говориш с NPC-тата, и да играеш мини игрички, общо взето вътре в тази игра. С цел, нали, да побеждаваш и да спечелваш от тия виртуални хартийки, които ти дават по една дума. Ти реално веднъж, като имаш 11 от тия 12 хартийки, пускаш един скрипт и той ще отгадне коя е 12-та дума. Не е чак толкова трудно. Ти даже още и на 10-та можеш да пуснеш скрипта да се опитва да познае. И така, и ето играта. Значи играта се казва Who Stole My Beard. Ако гугълнете най-вероятно, плюс Steam и ще ви излезе. И продължаваме напред. Стигаме до Красимир Крачов, който, ако му цъкнем на профила, си изтрил всички други постове, а преди това имаше и други постове. Поства в доклада на Q2 за 2021 година, кое начава януари, февруари, март, значи април, май и юни, Тесла са забравили да впишат, че имат 1,2 милиарда биткоин. Ако някой му се шорти, сега е момента. 33K ретест. Значи, забравили са да впишат, че имат биткоин. Не са забравят такива неща. Ако си забрал, значи нямаш биткоин. Следващия момент обаче, Илиан Панайотов поства, изляха отчетите на Тесла. Великия, невероятния, безпогрешния, феноменалният. Трейсър Йорданка Шортова ги чете, че те са продали. Макар че ако отворите репортите, виждат 1,3 милиарда долара през Q1 и също толкова през Q2. И следва въпроса, как имате 1,3 милиарда долара на цена от 40K и също толкова на цена от 30? Репорта е към юни, 30 юни. Да. И тук е Тесла, продали се биткоините и Дан Шорт, ми казаха, че е направил голяма инвестигейшн, той е проверил всички блокчейн адреси, намерил е на Тесла адресите и след което се оказва, че на Тесла адресите са празни, продали са си биткоините в паниката или на върха, не знам къде са ги продали, няма значение, но въпросът е, че Дан Шорта направи огромно проучване, часове наред, дни наред, седмици наред, се рови из целия блокчейн и в край на краища стигна до извода, не, той не стигна до извода, просто фактите му го казаха, че те са се продали биткоините. И това нещо е заявено преди 2 седмици, 3 седмици, 4 седмици, не знам колко време. Няма, че не. Естественото обаче е следното. На кого да вярваш? Много мнения, много информация, но малко стойност. Когато някой заяви, аз проверих целият блокчейн, намерих на Тесла адреса и той вече е празен, те са си продали биткоините. Когато някой заяви нещо такова и после се окаже в грешка, че е говорил пълни глупости, че въобще не знае кой е адреса на Тесла и така нататък, можеш ли да вярваш повече на такъв човек? Аз слагам въпроса, ви стигайте сами до отговори. Само да спомена, че биткоин е в Tesla Earnings репорта. Bitcoin related in permanent of 23 million and other items. Ей тука. И след което е статията от CoinDesk. Elon Musk Tesla все още държи 1,3 милиарда долара биткоин позиция къмто Q2, което означава къмто юни месец. Сега вече сме юли месец, нали? Минали са 30 дена. Вече може да са продали. Последните 30 дена може и да са продали. Но към 30 юни са си имали всичките биткоини. Та компанията държи 1,3 милиарда биткоин, яда, няма да минаваме през нея, продължаваме напред. Просто мисълта ми беше, наистина подбирайте си източниците. И не казвам, аз съм the one and only, най-добрият източник, така нататък, пълни глупости, въобще това не е вярно, защото и аз понякога бивам забуден, обърквам, погрешен, нали, извод, така нататък, но заради това всичко, което казвам, чета статия, това е което те като информация ни дават, след това добавям към отгоре мое лично мнение и до там. Казвам лично мнение. Не каза моето мнение, факти и света ме слуша, и аз съм всевишният и така нататък. Та Amazon отхвърля слуховете за криптокюранси сапорт. Това е статията.
И ето какво пише. Amazon отхвърля, каза, че не е вярно това, което CityAM, което беше лондонска такава медия, са пуснали слухове, че гиганта ще приема крипто разплащания до края на годината. Сега, това, което искам да подчертая, е следното. CityAM е лондонско такова и те пускат слух, че до края на годината, не до 10 години, не до 5 години, до края на годината Amazon ще приема криптовалути. В следващия момент обаче Amazon все още търси блокчейн специалисти, за да ги наеме на работа, тъй като фирмата продължава да разгледа своите опции. С другим, това ми звучи като, че те работят от въпроса, просто не е такова, просто не е, как да кажа, отхвърлят това, че до края на годината станат нещата. И разбирам, че не виждате, но ето, показваме го това. Така. И ето пак тая статия, тук е от CoinTelegraph, тук е от CryptoBriefing, CoinTelegraph, Amazon deny Server Plan to Bitcoin Support, така, и ето сега, значи, ето тия цитати, просто двата цитата се, как се каза, противоречат си. Значи, нашият интерес в криптопространството, спекулациите, непотвърдената информация, която се е появила, нали, за нашите конкретни планове за криптовалути, не е вярно. С други думи, те ни казват, че не се интересуват от криптовалути, те просто чисто просто казват, не е до края на годината да приемаме криптовалути. И ето пак, нали, оставаме фокусирани върху това да разглеждаме какво би било, ако нашите потребители можеха да пазаруват с криптовалути върху Amazon. Много странно. С други думи, това, което искам да кажа, че според мен не съм всевишният, не виждам бъдещето и не знам, но аз силно така спекула, че поради думите, които използват, че реално те наистина се интересуват от криптовалути, може би ще пуснат някакви криптоуслуги, било то каквито и да било. Примерно, аз ако съм Amazon, една от услугите, които бих пуснал е за $10 на месец, примерно, да ти пусна Ethereum 2.0 валидатор. Да можеш да стейкваш през мене, нали? Не казвам, че е най-добрата идея, защото това нещо убива децентрализацията, друг въпрос е това, но въпросът е, че бих пуснал такава услуга, защото според мен редица хора биха я купили. За да могат със собствените ключове да стейкват. Нали? Защото аз имам 32 етера, обаче не ми се пуска един Raspberry Pi тук да го връзвам и да стои онлайн постоянно, ще си плащам примерно $10 на месец на Amazon, за да мога да им спиннат те една машина, една виртуалка и да мога да стейквам през тях. Те да отговарят за наличието на ток и наличието на интернет, а аз да отговарям за капитал, който е нужен на 32-та етериума. Според мен просто има логика. Продължаваме напред. Биткоин, цената не пъмпна, не изригна, защото Amazon новините били, че разбираш ли там, ще ли да приемат биткоин от някакъв си там случайен сайт. Биткоин пъмпна заради шортовете, които бяха ликвидирани. Не позволявайте просто да ви манипулират и лъжат. Нали? Що някой казват, човек, такъв коментар имам във Facebook, само за момента. Само скъна къде е. Арбе, къде ще? Някъде тук ще е в това. Но просто си някой пост, нали, точно е тази статия, че няма да се приема това. Че няма да се приема, нали, колко надава отишло това чудо? Айто, това ли е? Не. Катен.
че няма нали да приемат, и аз казах, еми, много тъп, значи биткоинът тотално се обезсмисля. Защото цялата му стойност е идвала от това, че Амазон нали го приема, разбираш ли? И сякаш ни го приемат, какво правим и край. Вече тотално се обезсмисля такова. Биткоин. Е, добре, не мога да намеря, но няма че. Сигурно не стрит поста, тези хора постоянно стрият постовете, какво ти кажа. Както иде, вчера един тетърфът излезе пак. Рециклират се едни и същи новини, рециклират се едни и същи новини. Постоянно. И в момента всичките гумени мечета сочат е така. Но макефи, това е супер смешно. Но макефи, какво мече и как се очи. Виждаш ли? The largest fraud scheme. Супер добавно. Как ти е? Продължаваме пре. Така, но въпросът е, че да, че биткоин не пъмпна, просто защото Амазон ще ли да приемат? Не, имахме огромна помпа заради огромни ликвидации. Това е. 1 милиард долара ликвидации. В смисъл, това са ужасно много пари. От друга страна обаче, King Kobe казва, моите източници казват, че идват големи новини утре от Стив Джобс и Apple. Представете ли си? Apple, ако кажат, Стив Джобс нали потвърди, че Apple са закупили биткоин за 5 милиарда примерно. Или Стив Джобс потвърди и каже, заяви, от утре Apple разплащанията с Apple Pay ще стават със сатоща. И следващия момент, опа, чакай малко, бърках сега. Всъщност, моите източници все още не са разбрали, че Стив Джобс умря около преди 10 години. Така че най-вероятно няма нищо да пуска от рода на Ethereum валидатори. Само искам да спомена, че е този кит, който акумулираш тук биткоини, който не го знаем, този кит какво е. Хедж фонд ли е, жена ли е, мъж ли е, семейство ли е, The Rockefeller's Family ли е, Стив Джобс ли е, неговия изкуствен интелект, който му контролира това, как се казва, адресът, както е починал ли е, това братята, Уинклвос ли са, не знаем. Но мисля, беше, че този адрес, дето го коментирахме и казах, че буквално си гледам сериала и нямам търпение да видя какво ще стане. Въпросът е, че този адрес започна да акумулира от 16 юни насам и само акумулира и излезе прав. Нали? Той купуваше и тук по 30к и имаше възможност да продаде на 40к, в момента цената колко е там, 37-38к, колко ще даде. Но въпросът е, че този адрес наистина се оказа отново прав. Което нищо не означава. Следващия път може да е в грешка, което нищо не означава. Утре може да го използва за манипулиране на пазара и така нататък, и така нататък. Но сериала ми мина още един епизод и съм много доволен от епизода. Страхотно развитие на драмите около крипто. Ще помпи ли цената, няма ли да помпи? Продължаваме напред. It's over. Преключиха нещата. Виждате ли е тук? И пробихме. Край. Тръгва надолу цената. Виждате ли? Не е добре тази графика, нали? Я напишете в чата. Какво мислите за тази графика? Дайте я така, ще отворя. It's over е положението. От тук най-вероятно тръгва надолу цената, нали? Какво мислите? Виждам, че някои хора се ориентираха. Да, така, inverted charts много се постват, за да ти дадат перспектива. За да може, защото нали, всички ние имаме biases. Имаме biases от рода на, о, човек, биткоина, такова. Нали, в bull market сме, 100% ще се вдига, няма как да не се вдига и така нататък. И за това имаме такъв bias в главата, нали, който може да ни подлъгва. И сега, истинският въпрос е съвсем сериозно. Аз не съм TA Master, не харесвам TA и така нататък. Но тия, които от вас наистина се занимават с тия, интересува ги тия, вярват на тия, използват тия и така нататък. Кажете си честно,
гледах така графиката. Тук бихте ли лонгвали или бихте шортили? Какво бихте правили на такава графика? След такова развитие. Нали виждате? Пада надолу, намира някакво дъно. Тръгва нагоре. И следващия момент тръгва обратно. Не знам. Тук бихте ли лонгвали или бихте шортили? Не знам. Аз съм холдър, тия неща много не ги мисля. Им пука много, много. Държа се биткоините. 100к или нищо. Абсолютно окей съм, биткоин се върне обратно на 10к, на 13к. Аз съм купувал под 10к, пак ще на печалба. Просто няма да кеш аут на всичко. Малко по малко ще продавам там, ако имам нужда да си купя нови ремъци за колата. Нов филтър, въздушния филтър за смяна между другото. Да, и така нататък. Да, ако тръгнем надолу, до 13к, до 10к, ко тако, ще го чакам повече. Но под 100к биткоин няма да продам. Просто според мен биткоин трябва да струва 100 000 нагоре. Това е моето лично мнение. И това, което аз притежавам, под толкова няма да го продам, освен ако не съм свръхназор. А към момента не съм свръхназор, така че... Кого се занимавам? Да. Ако тук що сте влезли в крипто и сте видяли големият зелен кендъл, който изгърмя нагоре, ето какво ще се случи сега. Тетърфът. Почваме. Тетъра. Балони. Пирамиди, фараони. Нищо не стои за тетъра. Няма никакви пари. Тетъра е... Принтират пари да помпят цената на биткоин, човек. Китай. Сега ще баннат биткоин. Те вече изгониха всичките миньори. Там няма възможност да го използваш биткоин като пари и така нататък. Но сега пак ще баннат биткоин. Индия след това също ще баннат биткоин. И след това ще има някой екшенч, който ще бъде под такова. Ще почне да го такова, да го инвестигейтват. Да го инвестигейт, как е? Да го разследват, да го разследват. Ей, това са четирите страшилища в криптосредите. И това ще го държи в ренджа около 30 000 долара през следващия един месец. И накрая ще окаже, че няма никакви такова, няма никакви, как се казва, няма никакво чудовище под леглото. И биткоин all time high на 64k означава тази есен. Аз също съм подобно. Смисъл, че очаквам бавно да е катеренето, бавно, до септември месец. И от септември месец нататъка да ескалира яко. По 10-20 хиляди да добавя към цената си биткоин до декември месец. След декември вече не съм сигурен. Но това е което чакам за до декември. Значи, безопасно ли вече да изляза с Макдоналд шапката, влиза вътре в това и излиза с Laser Eyes. И това е от преди 24 часа пост. И преди 3 часа, защото нали, върнахме от 40к обратно на 37, май се оказа, че е твърде рано да изляза с тия светещи очи и събилишет. Връща се обратно и излиза пак с Макдоналд шапката. 20 часа разлика между двата поста. Тук след големия liquidation, след short squeeze-а, махаме шапката на Макдоналдс, слагаме Laser Eyes и само 20 часа по-късно махаме Laser Eyes, слагаме шапката обратно. Горики на тема шапки, преди я съм забрал. Така, имаме шапки в сайта. Най-сетне добавихме шапки. Запазвал съм си една за себе си. Така, има и маски, да, който иска, има и маски, така, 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 така. Коментирал съм ги маските, но шапките мисля, че не съм коментирал. Имаме черна и синя, тъмно синя. Черна и тъмно синя шапка. Два вида маски имаме. От 25 намалени за 20. Значи на тия шапки ги купуваме, плащаме и доставка. След което плащаме на самата печатница за труда, защото нали, трябва да ги опаковат, трябва да ги не знам с кого да ги спратят. Това е работа, това е труд, трябва да се плати. Никой не работи за без пари. След което ДДС трябваше да. Мито трябваше да платим. ДДС трябва да платим, защото фирмата е регистрирана по ДДС. И след което. Каквито пари останат, трябва да се плати данъците, които са осигуровки, данък доход или дивиденти и така нататък. Така че мисълта ми беше, че не е лесно да имаш
фирма, която е на печала. Съвсем сериозно ми говоря. Тия, които имат фирми, знаят. Знаят за какво става въпрос. Тия, които нямат фирми, да си знаете. Имаме два нови дизайна. Вчера просто забравих да отворя сайта. От вчера новият дизайн е ето този. С космонавта на Луната. И готов да такова. Да лови шиткоини. Нали знаете? Готов е. А другият нов дизайн е в физическа болка съм. Само за най-големите тролове. Който иска, може да вземе една така тенска. Да се закачи някъде вкъщи. Та да. А и между другото, премахнахме опцията за мека, не мека тениска, за премиум и нормално, защото всички хора купуваха само премиума. Имаше една на 20 поръчки, която да не е премиум. Просто нямаше никакъв смисъл и заради това го премахнахме. И така. Да, троска е тениската, но който иска да троли, може да се вземе. Така, значи продължаваме напред с... Всичките ми NoCoiner приятели, които ми пишеха съобщения на тема биткоин, когато цената вървеше, бомбеше до 64к, в момента тишина. Никой ни пита, добър момент ли е за купуване на биткоин според теб? Буквално. Изчезнаха всички. NoCoiner. Всички, които, не са, които имат в момента крипто, те си имат крипто. Тие, които го имат от години, нали, как да кажа, не се предсняват и така нататък. Но тези, които са по-новите, които са купували на път от 20 000, речем нагоре, в смисъл от стария от NHI, като пробихме. Въпреки, според мен, хората би трябвало да се позаинтересуват още по пътя към 20 000, защото нали, доста бързо ескалираха нещата. За около един месец се удвои цената от 10 000 до 20 000. Та, мислям беше, че които са купували на 20 000, 30 000, 40 000, 50 000, 60 000, все още се интересуват от крипто, защото който е на нулата, се колебае дали да излезе. Който е на загуба, се колебае дали да излезе. Така нататък. Те се интересуват. Но тия, които са NoCoiner, които и къмто ден днешен нямат никакви криптовалути, никакъв интерес. Нищо. Ще се върнат, ще почнат пак да им пращат съобщения, като дарим 100к. Като по часовник. Буквално. Като по часовник. И стигаме до това нещо. Брутална манипулация и обиране на всички шортове. Биткоин е ударил $48,000 в Binance Perpetual. 48 000 долара. Приложение, че на всички други борци удари 39 примерно. С 10к отгоре. Рефрешвам го е това нещо, за да видите. Това тук е клипче. Как се е развивал пазара на едноминутно кендъл, мисля, че е това нещо. Гледайте. Гледайте, гледайте какъв скок. Това не е нормално просто. Но това нищо не е. Това са шорт ликвидации. Има обяснение, нали? Гледайте, гледайте под скока. Това тук пак са шорт ликвидации. Това пак са шорт ликвидации. И ей сега ще стане. Ей това нещо. Ей това. Видяхте ли кое е това? Трун! Супер бързо той тук накрая. Ей това бяха такова. До 48к стига. Не знам. Не е нормално това. Говорейки на тази тема, ето какво е решението. Защото, само секунда, значи аз това съм казвал много пъти, че аз ако съм борса, това което бих направил е да гледам ордербука, да гледам кой къде му е ликвидационната цена и когато видя, че много се приближим до ликвидации, просто да пушна съвсем малко пазара, за да ликвидирам определени хора. И въпросът е, че аз като външно лице, аз като ритейл, нямам достъп до тази информация. Но самата борса има достъп до тази информация, нали? Самата борса има достъп до тази информация. И тя просто може да манипулира пазара, както и е удобно, с цел да прави пари. Това мисля, че е противозаконно, но иди докажи, че правят такива неща. И съответно, тот бой се скриптира, автоматизира и така нататък.
И съответно, могат да се променят рекърца, какво се е случило, всякакви шмикери могат да правят. 3,3 милиона долара са събрани за Ethereum Options Protocol, създаден върху Optimism и Synthetics. Lyra, DeFi платформа, която се фокусира върху Options Trading и строи върху Ethereum Layer 2 протокола Optimism, е събрала 3,3 милиона в seed funding, което означава още никаква работа, нали, не са свършили. Seed funding, сега събираме парите, започваме да работим, но имат някаква идея, нали? Така. Идеята за това нещо да построят протокол като Optimism, който целта му е да намали много таксите за транзакциите върху Ethereum, е, че ще предлага на потребителите по ефтина система за търговия на опции. Optimism са събрали 25 милиона долара с H16Z през февруари месец, но това е самия Optimism. А това тук е платформа, която ще се построи върху Optimism, която е събрала 3,3 милиона. Така. Options Protocol, Options протоколите са се затруднявали да предлагат добри цени и ликвидити върху блокчейна, защото са много скъпи таксите. Но те казват, че тъй като е твърде скъпо, нали, е твърде скъпо и да менажираш риска си върху Layer 1, което пък е много важно, нали, за търговията. Не можеш да нямаш стоп лосове, take profit и така нататък. Без риск менеджмент и големи филове, тези две неща още взето правят нещата да не може да се търгуват върху Ethereum. Но като направихме Layer 2 Optimism, Lyra и дават възможност на хората да имат активен риск менеджмент и дават такова, вдъхват доверие в хората да могат да дадат ликвидити върху мрежата и да дадат възможност за ефтини такси за самите трейдери. Та това нещо какво означава? Че ще имаме децентрализирани options борси, където да се търгува, без да има никой, който да може да има инсайдър информация, която другите хора да нямат достъп до нея. Като отново тези Layer 2 Scaling Solutions работят като се правят върху тях много транзакции и след това се обединяват в един хаш, който се публикува върху Ethereum, главния mainnet блокчейна. И по този начин, примерно една транзакция, ако е $10, звучи скъпо, нали? Обаче ако направиш 1000 транзакции, всичките заедно да платят $10, то идва по, колко идва? По 0,1 цента на транзакция, което вече е доста приемлива цена, нали? 10 транзакции са 1 долар цент. Та това нещо се строи в момента. И това нещо, според мен, веднъж като е построено, централизираните борси просто буквално умират. Единственото нещо, което ще остави живо централизираните борси, е това, че те първо ще имат network ефекта, хората вече са такова регистрирани по тях, обаче голям процент от тях, аз това го четах още за нормалните стандартните децентрализирани екшенджове, не за общност трейдинг, че общо взето всички други екшенджове ще се превърнат просто в един интерфейс, просто в един рапър се нарича около DeFi и реално ще стане един CeFi. Смисъл, ти пак имаш доверие на някаква компания, която ти менажира портфолиото от твое име, но въпросът ще са просто един интерфейс, нищо повече. Реално всичко ще се случва върху блокчейните, върху тия Layer 2 Scaling Solutions. И това го говорим, дали идеята, просто си представете Coinbase или Kraken, не знам си какво, да е рапър върху Uniswap. А в случая с този Optimism Rollup, който ще правят протокол, който ще го правят сега, така да работи прямо Binance. Продължаваме напред с 864 милиона долара, шортове са били ликвидирани за 24 часа, други данни казват 1 милион долара и така нататък, но съществено нещо, което искам да покажа, е следното. Виждате го е това нещо. Нали, това са шортове, които бяха ликвидирани. Пак са нищо на фона на ей това нещо. А ето тук, ако зумна, виждате, ей тук под голямото зелено нещо е 17 май, което означава ей тук 19 май. Дори това е на 19 май големите каскадиращи ликвидации до 30 000 долара, които бутнаха цената. Те буквално бяха такива, бяха просто каскадиращи ликвидации. Мисля, беше тая помпа, която видяхме от 33-34 хиляди до 40 хиляди, тя просто беше каскадиращи ликвидации.
Какво се случва тук? Добре. Продължаваме нататък. Минаваме набързо през алгоритъма. Последно виждаме, на Spot Trading е продал на 55-6 хиляди долара. Все още нищо не е закупил, но въпросът е, че имаме тук втори ден, който е в No Man's Land. Нали? Когато е червено, означава downtrend е потвърден. Когато е зелено, означава uptrend е потвърден. И доста добре го е хванал наистина от тук до тук. След което тук се поразколебал, какво се случва и казва нито шорти, нито лонгвай, но въпросът е, че в момента, това го коментирах вчера, че тук нали твърде бързо се развиват нещата и твърде големи кендали имаме, но, особено тук нали до 40 000, но това нещо, как да кажа, след няколко дена, ако продължим да катерим нагоре или хоризонтално или леко нагоре, ще мине в зелена зона и отново ще мине да ще започне да такова, да казва, че е добър момент за закупуване. Значи искам да спомена следното нещо, нали? В момента много патреони получиха достъп, за да имат възможност да го тестват. Тъй като това е тренд алгоритъм, което означава, че трябва да хване тренд, ако минем на едноминутни кендали, то тук няма трендове, човек, то това е постоянно, всичко е нагоре, надолу, не знам си какво, то е супер, как да кажа, лесно за манипулиране, лесно за повлияване и така нататък. Заради това аз лично го използвам от минимум 4 часа нагоре, минимум 4 часа нагоре, като, знаете, аз не ми се занимава. Искам да влизам веднъж на ден да си проверявам ордерите, затова аз лично ползвам дневните кендали. Искам да хвана големия тренд, не да хвана малкия тренд. Защото ако съм хванал големия тренд и ако съм купил, както то ми каза, биткоин е тук на 11 000 долара, ако съм го продал и тук горе на 53 000 долара и в момента ми е капитала в стейблкоинове или в фиатни пари, аз съм готов, патроните са готови. Да наливам пари в крипто и да купя на по-ниска цена. Според мен това нещо, ако продължа катери нагоре, на около ето тук, на около 40-41-2, вече ще стане в зелено и ще каже време е да купиш. Като това, нали, отново, няма магическа топка, няма кристална топка, няма не знам сега какво. Всичко, което прави е да се опита да определи в момента в uptrend ли сме, в downtrend ли сме. И след което да каже, окей, в uptrend сме, но в момента добра идея ли да купиш или въпреки, че сме в uptrend, време е да продадеш, защото има шанс да се обърне тренда. Та. И така. И към момента, гледайки назад, доста правилно е преценявал моменти за купуване и за продажба. Виждам, нали, купи тука, продай тука, купи тука, излез от пазара тука. Купи тука, излез от пазара тука и след което към момента чакаме да купим. И така, добре, продължаваме напреде. Просто да го коментирам. А да, и сега сетих. Значи, отивате и тука на индикатори, и е тук на Invite Only Scripts. Та ето тези Invite Only Scripts, там ще ви се появят. Като това нещо в момента аз съм го публикувал, но след което Алеш ще го публикува и той ще такова. Той ще менажира хората, тъй като това ще е на 100% менажира от него. Аз имам достъп до него, международна друга група има достъп до него и така нататък. И сме се разбрали, че за българската общност, за хората, които следват канала, ще има, нали, по-ниски цени, отколкото за, на международно ниво. Та да, откакто го слушам такова, но с много малка част от портфолиото, в смисъл с 1-2% от портфолиото слушам алгоритъма, е от тук и все още, на едно към едно го слушам, все още не съм налял абсолютно нищо обратно в крипто. Стои си. Та. Lightning Network. Capacity. Колко, с други думи, биткоина има върху Lightning Network? Вече са 2000 биткоина. Не знам дали го помните, последно когато говорихме на тази тема, беше 1800. 1800. За отрицателно време ескалира Lightning Network. Виждаме го, просто ескалира. Супер бързо се развиват нещата. Кое е това предложение? Сега погледнах чата. Обново сте писали, бе?
О май гот, скром нагоре, писали сте. А сега видях, че се ме тагнали за това, че съм бил скарал статията в отделен прозорец. Това е TradingView, има линк долу в описанието до самия сайт. Това тук е алгоритъм, който това, което му е целта, е да разпознае в момента в bull market ли сме, в bear market ли сме, и добър момент ли е да излезеш с цел да заключиш печалби и да чакаш, нали, да се поуспокои пазара, да тръгне нагоре и тогава да влезеш отново. Като с много малък процент от портфолиото, защото с нови, свежи пари, сложих в него, за да такова, за да ги менажира, да видя как ще се движи. Аз лично за себе си, с основната част от портфолиото, просто ще го вземам под внимание. Не да го следвам насляпо, ами ще го вземам под внимание. Защото отново, много е лесно хората да бъдат емоционални, да бъдат biased, да казва то човек bear market, сме сега шортя. Дори нещо друго да ни казва графиката, просто да сме, нали, biased се казва на английски, да сме такива... с предварително да сме си решили сами за себе си. В момента е шорт или ще лонг. И така. И нещо мислям беше, че за мен това нещо е нещо, което не е насляпо да го следваш, ами просто да го вземаш под предвид. Сега тук, ако ми каже купи, нали, пак за мен няма да означава на момента, че трябва да купя. По причастност не съм предлаган, това е друг въпрос. Но парите, които го менажира, нали, директно с този алгоритъм към момента, нали, който е от последните няколко месеца, към момента си е доста напред. И даже ще да аутперформне, нали, портфолиото ми, защото сега естествено, като си продаваш 64K, човек си купил точно дъното 29K или там колкото е, нали, отвояваш си биткоините, но, нали, много пъти съм коментирал, аз прощам това, тая игра да играе с аутовете, което какво означава, отиваме тук на AutoBTC, особено VeChain, виждаме VeChain е дропна до A тука и след това се качи до A тука, значи остай биткоините, че може да ги отвоиш, това нищо не е, скидете е тук за какво става въпрос, щял си да ги утроиш. И така, ето Polkadot примерно е, как да кажа, Polkadot е за мен много сериозен проект, който в момента е много, много подценен, както я продължава напред. И стигаме до, тъй като говорихме за Lightning Network и колко много се е развил, 2000 биткоина, а само преди няколко дена 2100, просто ескалират нещата, много се развил в момента Lightning Network. Така, значи, биткоин ATM-овете. Показал съм тази графика и съм говорил за това, че помня тази графика от преди да има 2000 биткоин ATM-а в целия свят. И по време на целия bear market събираха 6000, 7000, 8000, 9000 биткоин ATM-а и си казах следното нещо. Нали, цената на биткоин, много път съм коментирал, цената на биткоин, докато пада надолу, нали, човек е в съмнение. Ся не прави ли грешка, ся де да знам, дали не се прецаквам, дали това нещо не е тръгнало към нула и така нататък. И въпросът е наистина, че няма как да си сигурен. Няма как да си сигурен дали наистина цената няма да се върне примерно на нула и така нататък. И мислям беше ето тук, нали, ако се върнем, когато имаше така графика, ами човек, да я знам, ако купувам ли биткоин на 3000, може да стигне до 1000, може да стигне до нула и така нататък. Но въпросът е следният, че значи това тук е bull market, нали? 2017-2018, виждаме 2018 завършваме на 2000 ATM-а, 2017 започваме на 1000, с други думи за една година са се удвоили. След което обаче по време на bear market-а, виждаме те ни спират да инсталират ATM-ове, ето тук имаме по 4000 ATM-а. А ето тук, края на 2020-та, виждаме вече стават 5000, 6000 вече, ей тук, нали? И особено ей тук го помня с един приятел, като говорих, ей тук, също извинявам се. Значи, ей тук, точно това, че аз помня, че като бяха 6000, но това е било началото на 2020 година. А началото на 2020 година пак, нали, биткоин нищо особено не беше. Но за мен факта, че се увеличават биткоин ATM-овете, означава, че има компании, които те правят проучване. Има ли смисъл да инвестират пари в произвеждането на тия машини, защото те са машини, да плащат найем, защото, нали, тази машина трябва да я сложиш някъде, трябва да я платиш найема. Трябва да я разработиш софтуера или да платиш лиценз, така нататък. Толкова много инвестиции. И те продължиха да инвестират, да инвестират, да инвестират, да инвестират в крипто такива банкомати през целия bear market. И това за мен, аз си казах, цената няма значение, че е надолу, ако фундамента не е счупен. Ако бизнесите продължават да инвестират в това пространство, значи рано или късно цената трябва и тя да тръгне нагоре. Това беше за мен също един индикатор, който аз гледах по време на мечия пазар. И виждаме в момента, вече има 24 000 банкомата, биткоин банкомата по целия свят.
аз това нещо го гледам е от тук, от 1000 и... под 1500 бяха, не помня точно колко. По време на bear market, ето кога го помня. На 4000 къд бяха, си как брех, удвоиха се вече от началото на bear market-а. На 6000 го помня, защото тогава говорих с едни приятели на тази тема и им показах тази графика. И помня, че тук ходихме през това. В щатите колко са, в не знам с колко са, че общото в щатите са най-много. Ето виждате, 20 000 от тия 24 000 са в щатите. В Европа има само 1200. В Канада има 1600. В Англия има 150. Нищо не са. От които в Лондон са 15. Или поне тогава бяха, както де. И така. И нищо мислям беше, че... Виждате ескалацията. Това нещо за мен е супер булиш сигнал. Колкото и супер, как да кажа, косвен фактор да бъде. И самия сайт има и други неща. Crypto ATMs 24 000, Other Services 276 000, я да ги отворим да видим. Държави 75, в които има. Producers 42, Operators 600. На 42 компании правят такива ATM-ове, а 618 ги купуват и ги менажират. И стигаме до дискусия на тема EIP 1559, нали? EIP 1559 и Ethereum. Това нещо е по националната телевизия в щатите. Националната телевизия в щатите. И говорят за Ethereum и показват чарта на Ethereum Classic. Първи червен флаг. И след това казват, че EIP 1559 ще направи Ethereum на Proof of Stake. Буквално, тия хора канят да говорят по телевизията, хора, които въобще не знаят за какво говорят, щом правят такива грешки, да покажат Ethereum Classic графиката и да говорят, че Ethereum EIP 1559, който е сега буквално след една седмица, щял да минем на Proof of Stake. Това просто въобще не е вярно, просто въобще не е вярно. Та пускам го, нека да чуем какво ще каже човека. It's an upgrade. It's called EIP 1559. EIP 1559 е апгрейд върху мрежата. Точно така, добре, до тук добре. For those tech-savvy folks that want to look at it. But basically what it does is it switches the algorithm from a proof of work to a proof of stake. Switches the algorithm from a proof of work to a proof of stake. Добре. So it uses less electricity to mine. В момента използваме много електричество, за да купаем Ethereum. But the more important thing is... А на Proof of Stake няма да купаем. И вика, общо, това е апгрейда EIP 1559. Така че ако не сте знаели, таксите от след една седмица падат на почти никакви такси, защото минаваме на Proof of Stake. Добре. They're actually changing their monetary policy. So Ethereum actually could be a deflationary currency, and in terms of cryptocurrencies, deflationary in terms of cap supply is generally good there. И така, и сега започна да говори вече наистина, че ще се сменя монетари и полисто. И виждаме и тук зумват, че цената на Ethereum е $48. Искате ли да купите малко Ethereum по $48? Аз бих желал да купя 10, например, поне. И това е по телевизията, разбирате ли? Е, за това казвам, нямам никакво доверие на традиционните медии, нямам никакво доверие нито на български, нито на чужди, не знам с какво. Сравнявам сорсове, анализирам и сам мисля. Деца казвам, сам се правя реалност. Кое е фейк нюс, кое не е. И ви препоръчвам вие да правите също. Наистина много е важно. Не е ето това да се върнем и тук. На кого вярваш? Много мнения, много информация, но малко стойност. Нали? Вярате ли на хора, деца минали през 10 000 биткоин блокчейн адреса и са намерили на Tesla адресите човек и Tesla адресите са празни човек. След това излиза репортингс и само забележете, защото има байас, защото вече има, ние сме създали мнението в главата, имаме някакво, как се казва, нали, идея за реалността, какво трябва да представлява. И въпреки, че фактите казват различно, човекът е готов да се самозалъжи, да каже не, те са си продали биткоините. Биткоин тотално ми промени живота. Днес аз знам какво е sound money, добри пари. Каква е разликата между фиатките, хартийките и добрите пари. Разбирам, че банките не са ти приятел. Разбирам, че е много хубаво да имаш savings план. И неговия savings план е биткоин. Разбирам, фиат, бонд,
fractional reserving, тъй като хората до ден днешен си мислят, че за всеки един долар има такова, за всеки един долар има злато първо, че сме все още на the gold standard, много американци са на такова мнение, и другото нещо е, че все още много хора не разбират какво е fractional reserve banking, че ако всеки си поиска парите, банката не може да даде на всеки парите. И will retire early, ще се пенсионирам рано. Сега това последното е малко под въпроса. Как биткоин ви промени вас? Напишете отдолу под коментарите на този епизод на Доброто крипто. За всички нови, останете за 10 минути, за да чуете кратко описание как работи канала и как да вземете максимално от него. Между другото, сещам, ето ми е днеска биткоин тениската, ето тази на Елица Чулакова. Биткоин to Mars. И така, малко е до Луната, до Марс. Бай! Едно подробно обяснение на това как работи каналът. Първо започна с кой съм аз. Казвам се Пламен Андонов и съм никой. Един беден програмист съм, който живее под наем. Топи се на чугунови релтани. Колекционира картини, биткоин картини. Носи чугунови релтанови такива тениски с биткоин лого е тук. И ако не си купите една тениска, няма да мога да се платя найема този месец. Шегувам се, някой да не го приеме на сериозно или напълно се шегувам. Който са кефи на яките тениски, да си купува, не го гледайте като на такова. Но естествено, да, оценявам и това, че някои хора си купуват доста от мърча, буквално просто като да подпомогнат канала. Така, и значи сега, Facebook страница. Имаме Facebook страница, линка е долу в описанието на всеки един клип. В Facebook страницата се постват постоянно всякакви мимове, всичките нови тениски и така нататък. Това е последния мим, това е предния мим и така нататък. Преди да започне доброто крипто, понякога го постам, понякога забравям и така нататък. Това е нашата Facebook страница. Препоръчвам на всеки, който гледа доброто крипто, да изгледа, да лайкне Facebook страницата, за да му излиза на Facebook стената. Освен това имаме Facebook група. Сега въпросът е, защо подявате имаме нужда от Facebook страница и от Facebook група. В Facebook страницата само ние постаме. Съответно ние постаме най-най-най-важни големи новини, мимове и неща свързани, евенти и така нататък свързани с канала. В групата вече всеки има възможност да поства, така че е различно. Та това е групата, хората активно си постват най-различни неща, така че препоръчвам на всеки да последва и страницата и да джойне групата, за да може да вижда хората какво са поствали. Следващият много важен момент, обвързан с канала, е Дискорда. Имаме лавче канал, където хората си лафят, който каквото иска, постоянно се постват на различни неща. Имаме тук дейтрейдинг канал, където хората си чертаят чертички, казват купувай, продавай. Имаме Ньори без каски, където хората си коментират на тема купаене. Имаме Udemy курсове, където говорим на тема курсовете, които съм направил. Те са към момента два курса. Единят е за Uniswap, за това как да вадим пари с парите си, буквално как да йилдваме печалби благодарение на нашите криптовалути. Горещо препоръчвам на всеки, който иска да се занимава с DeFi. И другият е хардуерен портфел за Ledger Nano X курса, който обяснява как се ползват флашките. Къде ми е Ledger? Ето ми го и моя Ledger. И в този курс просто обяснявам много подробно, мара подробната, как се ползват тия флашки, за да няма, за мой човек да се прецени, иска да си купи флашка, не иска да си купи флашка и така нататък. И след като Сурбоджинашна, където всеки с няколко думи се представя и обяснява какво прави, ако някой има нужда от неговите услуги, да може да ги ползва. След което продължаваме с мимс канала, където буквално се постат просто мимове, които крадем за Facebook страницата и така нататък. Пълно е. Имаме анкети, където постаме анкети. От време на време въпроси за подкаста, когато имаме обявен кой ще ни бъде госта, да има възможност хората да зададат въпроси, които да бъдат подбрани, филтрирани и така нататък и да се постнат да се зададат на нашият гост. Групи, среща в София, ще гледаме всеки месец да имаме среща в София, среща в Пловдив, среща във Варна на хората от канала. И след което имаме тук много важни канали, които са полезно линфо и полезни линкове. Тук са списък с каналите, няколко полезни просто информация на тема как работи Дискорда, полезни линкове до крипто ютубъри, до инструменти, до индикатори, до не знам се какво и така нататък. И стигаме до Patreon частта.
Имаме Patreon Crypto и Patreon Лавче, тъй като в Лавче публичния канал има ужасно много писане и просто не следа. Нямам време да чета всичко, да отговарям и така нататък. Затова Patreon Crypto и Patreon Лавче, тук спишем на тема крипто, тук на тема общи приказки. И въпросът е, че тук съм много по-активен, отколкото другаде. Но за да имате достъп от тези канали, трябва да сте Patreon поне за $3 на месец, който за $6 на месец може и да пише, не само да чете. А който е Patreon от $12 нагоре, има достъп и до крипто милионери групата, където дискутираме какво да правим с криптопечалбите и Patreon платени материали, където се постват неща, които са от платени услуги. И също така пропуснах да се спомена въпроси за добро утро крипто. Тук се постават въпроси, които да се отговорят на следващия стрим на добро утро крипто, за да ако някой има въпрос, на който трябва да се отдели време, ето тук е мястото, но трябва да сте, нали, Patreon, за да постъти тук. Като идеята е, че доскоро четях целият чат в YouTube, но буквално стримовете ставаха по 2 часа, даже 3 часа, за да мога да мина през целият чат, да отговоря на всеки един въпрос и да мога след това да покрия новините. И заради това в момента се лимитираме само до нещата постнати в Discord. На тема Patreon, това е Patreon страницата, естествено линка е долу в описанието, както и до Discord, както и до Facebook страницата, както и до Facebook групата. И това са различните Patreon пакети. Първият за $3 дава достъп до скритите канали, само да се чете, $6 и вие да пишете, $12 до по-скритите канали, които по-малко по-рано обясних. Този $25, даже не мога да сетя какво беше добавен, този $50 дава достъп и до един път в месеца. Как се казва, един път в месеца разговор едно на едно. Така че ако някой толкова много е премрял и има нужда от помощ, това е начина. Ставате Patreon и след което правим 50 минути на разговор. Като много от хората, които са такъв сапортър, са точно към от $50 на месец, те не искат нищо обратно. Те го правят просто буквално да благодарят за положения труд и да сапортнат канала финансово, за да може да има да продължи да съществува канал. Но това е. Мислям беше, че и отново, идеята на Patreon не е да се продаде нещо. Patreon по принцип е буквално казваш, пич, кефам това, което правиш, ева, ети $5 на месец да имаш там, да си купуваш кафе от Коста един път месеца и така. Та това е, това е идеята на Patreon, но тъй като тези хора все пак финансово подпомагат канала, съм решил да има някакви екстри. Откъде беше? От $6 нагоре даже има и 5 лева отстъпка за една тениска месечно от нашия мерчендайз сайт. Ето го и нашия мерчендайз сайт. В момента имаме нова тениска, която е точно за Uniswap. За шаос, като дойдоха ми днеска тениските, но пуснах поръчката ми на ценца и съответно такова. Ами нямаше тази тениска вече, иначе бих се взел ето тази Uniswap тениска. Предната нова тениска е тази на Cardano, на Ethereum, TA God и така нататък, eSleep, Trade Repeat, тази супер яката с The Light in Our Lives, Crypto Miner на Elite Struggle, последния дизайн и така нататък. Да, ето това е последният ни дизайн с Uniswap. И, да, който уважава това, което правя, един вариант е да купите як крипто мерчендайз, имаме и чаши, като моята чаша, ето я тук. И ето тук също са цъка на чаши, ето ги самите чаши, има доста дизайни. Всеки може да си хареса нещо. Много често хората ме питат, нали, как да свържа с теб, искам да ти кажа нещо на ушенце, нещо да направите, така нататък. Нали, вече минахме през Patreon, факт е, че който стане Patreon, има достъп от последният тир за 30 минути на разговор, едно на едно, да седнем да решим някакъв проблем, да зададе някакъв въпрос и така нататък. Но за Business Inquiry ще ги нарека или нещо подобно, който иска отива в канала и отива на About бутона. И от About бутона, ето тук долу в детайли, For Business Inquiry, тук има имейл. Когато се логнете вътре в YouTube, имате достъп до да ви се покаже имейл адреса, на който ако искате може да изпратите имейл. Това, което със сигурност няма да проработи, е ако ми изпращате съобщение в месенджера в Facebook или пък в Instagram. Там просто абсурд да отговорят за такива неща. Освен ако не сте някаква супер камацка. Шигувам се. И последното нещо, през което намина, е как се ползва канала. В канала вече има най-вероятно отговор на който и въпрос да искате да зададете на тема криптовалути. Най-вероятно. Канала вече продължава на 6 месеца, много въпроси съм зададени, на много въпроси съм отговорил. На десктоп, когато отворите канала, тук горе има бутон Home, Videos, Playlisti, Community, Channels, About и търсачка. Когато цъкна на търсачка, ако напиша примерно ETH, Enter, ето излиза. Какво ще стане с Ethereum 1.0, когато цената, като се пусне Ethereum 2.0, Ethereum? Какво е Ethereum, как работи, стейк на Ethereum срещу Uniswap Liquidity Providing, каква е разликата. Ако потърся, например, Doge, да видим нещо, ще излезе ли. Не излиза,
знаете, прехвърлихме канала, имахме стар канал, прехвърлихме съдържанието от стария канал в новия канал. Не всички клипове са прехвърлени, заради това, когато излизат някакви въпроси, които не са прехвърлени, а са важни, ще допрехвърляме тези клипове. Като нещо друго ще пробвам, да дам инфлация, примерно думата, ако напиша какво ще излезе. Ще има ли инфлация в биткоина, ако се увеличи бройката сатошита? Да купуваме ли биткоина 80 000, 100 000, 150 000 и така нататък? Ползвайте активно търсачката. Много от въпросите, които излизат с една ключова дума, когато се напише, примерно цена, ако напиша думата, винаги излиза. Защо ли се закупува сегашната цена от 55 000? Това е клип от преди 3 седмици. Как да превеждаме ефтино биткоин цена на транзакции? Как да спечеля много лесни пари, без да вложа много труд? Това е, нали, малко по тролски клип, в който просто говоря за това, че търсим на хляба мекото, а не, че има лесен начин да спечели много пари, без да вложи много труд. И така, да ползва се търсачката активно, защото чрез нея можем да достигаме до много от клиповете, които иначе са заровени някъде в канала, и вместо да задавате въпроси в седмичния Q&A и да чакате отговор, това е по-лесен и по-бързен начин да стигнете до това, което ви трябва. Имаме най-важните тук плейлисти са плейлистата Биткоин за начинаещи, най-важната. В тази плейлиста има 66 такива клипа, като според мен, щом са добавени тук, всички тия 66 клипа са важни. Какво е биткоин, първата транзакция, късно ли е да купя биткоин, един вечно шумял въпрос, какво е блокчейн, как работи, най-голямата измама с криптовалутите коя е, мога ли да купя биткоин със 100 лева, защото, нали, като биткоин струва 60 000 долара, и това е един апартамент, бе, половин България, един апартамент. Та, съответно, ако нямам толкова много пари, ако имам 100 лева, ако имам 200 лева, мога ли да купя биткоин? Да, можеш. Дигиталните парите не са криптовалути. Откъде и как да купя биткоин, така нататък. Сега ли да купя биткоин или да изчакам? Ето тук, това е много важен, ето този клип. Къде, как се предпазите от хакери? Най-добрият начин, ето тези флашки. Линка е долу в описанието и линка до курса как се ползват флашките. Как да извадите пари от крипто? Прехвърли на биткоин портфели от Ledger Nano X на Nano S. Layer 2, как работи Lightning Network, така нататък, така нататък. Най-важните клипове, най-образователни са тук. Тия се правят, защото все още не са публични станали, но до края на седмица ще станат публични. Другата много важна плейлиста е Света на криптовалутите. В Света на криптовалутите е плейлиста, в която се слагат всички подкасти. Последният подкаст беше с Бисер Боев. Недвижими имоти в Света на криптовалутите, епизод 28, седмичен крипто подкаст. Значи вътре в този подкаст с Бисер Боев говорим за инвестиране в недвижими имоти с цел пускане под найем, с цел флипване и така нататък. Невероятен подкаст беше този човек. Невероятно да ни отдели толкова много време и да си говорим на тази тема. Горещо препоръчвам. И Ascension Q&A е клип, стрим, който е веднъж за седмицата, и тук има Ascension Q&A канал, в който се задават въпросите за самият подкаст. Ето сега, при хардфорк на дадена криптовалута, ако криптовалутата ми е в мой портфел, ще започна да притежавам и старата, и новата криптовалута едновременно. А какво ще стане при хардфорк, ако криптовалутата ми е в борса, в Revolut или в ETF? Много интересен въпрос, ще го отговоря в следващият Q&A. За хората, които не ползват Discord, в криптолавчик групата постаме също Ascension Q&A такова Facebook пост, в който да се задават и там въпроси. Така че който иска да задава въпрос, трябва да задължително да бъде или Facebook акаунт да има, или Discord акаунт. И двете вършат работа. Като правилата тук са, че се задава само въпроси, и когато се зададе въпрос, хората ето така с thumbs up гласуват за него, че това е добър въпрос, който въпрос създал най-много thumbs up-ове. На него се такова отделя първо време, за да може да филтрираме въпросите по приоритет, които са най-важни. Има хора, които са патреони и нито има Discord акаунт, по никакъв начин печелят абсолютно нищо, специално никакви екстерни достъп и така нататък, просто буквално се наслаждават на сутрешните предавания, и има хора с по 5, по 10 криптотениски и така нататък, аз съм един от тях, но това е друга тема и така нататък. Ами още това е, мисля, че съдържанието може би да спомена само и канала какво съдържание има. Всяка делнична сутрин от 9:30 има доброто крипто, където просто се минава през последните 24 часа какво е станало. Всяка седмица седмичен Q&A, през който се отговарят въпросите от Дискорда и от Фейсбук. И всяка седмица се опитваме. Направихме 3 седмици почивка, но в момента възобновяваме нещата. Миналата седмица имахме подкаст, тази седмица ще имаме подкаст и следващата седмица, че и по-следващата имаме вече уговорени гости.
Та седмичен подкаст, който той се казва Света на криптовалутите и главно се концентрираме от криптовалути, но започваме да каним и гости, които са не криптоориентирани, така че подкаста малко ще еволюира да не бъде само на тема крипто неща. Така че да, така работи и канала, така работят нещата. Отново YouTube чата го отчитях доскоро редовно целия, но просто стават твърде дълги стримовете и заради това спирам да го правя. Ами, това беше Доброто крипто, аз съм Павел Надонов.